Здравейте, мили мои! Добро утро! Не знам дали се виждаме, дали се чуваме. Здравейте! Добро утро! Страхувам се, че тук няма да се виждаме хубаво, където съм застанала. Добро утро, мили мои! Виждаме ли се хубаво? Чуваме ли се? Така. Добре. Явно нещата трябва да ги променям, защото, както виждам, тук нямам хубав обхват. Или имам? Добро утро! Здравейте, мили мои! Много ще се радвам, ако някой малко реагира, ако някой ми прати някакво сърчице или нещо. Така, тук където съм, започваме днескашния 10-дневен маратон. Добро утро! Виждаме ли се, чуваме ли се? Явно трябва малко да променя нещата, защото аз нито виждам, нито чувам. Така, тук от мястото на събитието, където са птичките и целият свят. Да, ето. Добро утро, мили мои. Този проект с... Да. Виждам вече, че се събирате лека по лека. Много се радвам и много се вълнувам, дето викам аз често като малко дете, защото този проект за благодарността се е родил от много отдавна. Това е една тема, която безкрайно много ме вълнува. И много ще се радвам наистина да се събереме или да чуят, или както и ще да достигне до повече хора. Да си вземат нещо, което е много... Да, виждам, вече се събирате. Браво! Много ви благодаря. Боряна е тук прекрасна Илиянка. Много ви благодаря. Значи, когато имаме проблем, когато имаме някаква трудност, когато имаме някакъв тунел пред очите, много често е това, което нас ни потиска, което как да се случи, какво да го направя, защо не се случва и някак си като че ли се губиме. И някак си като че ли изпращам на душата си нещо, което ме кара да съм отчаяна, да не съм в ресурс, да не си вярвам. А всъщност вярата в себе си е нещото, което е най-безценно, с което всеки човек се ражда на света. И не всеки човек е толкова, как да кажа, аз откак се помня като дете, винаги съм била тая пробивната, тая, дето има визии, дето знае какво иска. Обаче много виждам, че много от нас, от нашите приятели, от нашите познати, като че ли чакат позволение, като че ли чакат разрешение, като че ли чакаме някой да ни каже браво, ти го можеш, ти се справяш, или да ни похвали. И в момент, в който чакам някой да ме види, да ме похвали, да ми разреши, да ме оцени, някак си като че ли предавам моята душа. Някак си като че ли ставам не човека, който ми е дадено да бъда. Някак си като че ли съм човека, който така не се свързва с себе си. А всъщност всички ние знаем, че от момента, в който аз се науча да се приема такава каквато съм, да се оценя е груба дума, да се обичам такава каквато съм, от начина на ресурс към себе си, това е нещото, което ме кара да съм аз. И когато аз видя, че аз съм това, което цял живот съм искала да бъда, вярна на себе си, вярна на моите мечти, на моите желания, тогава в душата ми се събужда едно такова чувство на да, и ти го можеш. Да, и на теб ти се получава. Анджик, това хубаво здравословно чувство, че аз съм си сама за себе си стойност, че аз съм си сама за себе си човек, че аз със и без позволението на някой, със и без оценката или похвалата на някой, мен си ме приляга. И всъщност това е подтика на този 10-дневен маратон да го направя, за да видя, за да си позволиме колко е хубаво аз от благодарност към мене, аз от обич към мене, така да се видя отстрани от другата страна на огледалото. Аджеба аз какво нося?
аджеба аз какво си позволявам. Тия мои най-красиви душевни перли, които просто е така да ги видя. Просто е така да ги осъзная. И да си позволя да се видя от едно друго огледало. От огледалото на моята красива страна. От огледалото на това, което друг път не съм виждала. Един вид да си направя от благодарност към себе си едно рандеву с себе си. И нали всички знаем, че това, което излъчваме, това получаваме. Когато аз към себе си излъчвам топлина, излъчвам приемане, излъчвам тая частичка обич, която няма нищо, аз сега оцелвам, не оцелвам сянката, виждам се, не виждам се, старая се. Няма нищо, аз сега за премиера. Това давам тук и сега най-доброто, на което съм в състояние в момента. Не знам, като казах тук и сега, тая група имам доста отдавна и имаше време, в което всяка събота, доста време подред, всяка събота идвах при вас да си говорим за нещата от живота. Какво ме радва, какво ме вълнува. И този полет на любовта и тая благодарност някакси още по-осмислено аз да стана ресурс за себе си. И както всички знаете, имам 4-5 кръга на благодарност, които са много добри да ги имаме, да ги живееме, да ги осъзнаваме. Първият кръг на благодарност съм аз. За какво аз днеска съм си благодарна на мен? Нещата, които са ми важни. Кое е това нещо, което аз сама на себе си давам, си позволявам, което като малко дете може би съм чакала от някой друг? Да ме види, да ме похвали, да ме забележи. Кое е това нещо, което днес сама от благодарност към себе си мога да си го подаря и да кажа: хей, ти, човече, се събуди, ти, човече, се видя. Ти, човече, реши да си подариш нещо, което от край време го чакаш, си го мечтаеш. Нещото малкото. Дали ще отида на фотограф, дали ще поканя приятелка на кафе. Нещото, което за мен е нещо, което е момент на звезден момент на радост. Звезден момент на нещо, което много ме радва. Да речем за момчетата от моята група, кое ще е това нещо, което днес ще си докажеш, че аз имам дантелена душа и също се обичам, без значение какво съм минал до сега. Аз си позволя нещо, някакво парченце радост, което много ми приляга и което е така отдавна жадувам. Дали някой ще ме залежи, направи си този комплимент. Виж колко са светнали очите ти. Виж колко ти е хубаво на душата. И от обич към себе си, направи си този комплимент. Виж се от страната на обичта, на благодарността. Втория кръг благодарност е благодарността към човека до мен, към момчето до мен, към момичето до мен, към моя партньор, към моя мъж или моята жена. Виж днеска или виж го момчето до теб с малко по-други очи. Все едно, че го виждаш за пръв път. Това момче, което и то жадува да го погледнеш с първия влюбен поглед, с новите очи, с другата тръпка. И когато няма значение от колко години сме заедно, няма значение от това какво сме преминали, тук и сега, днеска сутринта, в събота, в България знаме 9:30, да си кажа: това момче е моето момче. Аз няма значение от колко време съм си го избрала и такъв какъвто го приемам. Защото той по някакъв начин ми е огледало. Или за момчето, което ще погледне момичето, или жена си, или любовта си с някакви по-други очи.
с очите на любовта, с очите, в които това момиче, няма значение дали сме 15, 20, 30 години заедно, да кажеш: тая жена пак я избирам. Тая жена е моя и има нещо, което ме привлича в нея. И тук веднага искам да отворя една вратичка за тези, които жадуват партньорство, жадуват любов, жадуват мъжа до себе си, жадуват жената до себе си. Виж се пак в огледалото и кажи: кое е това качество от мене, което аз го имам, което в мечтания човек до мен би ме подкрепил, би ме закръглил. Нека днес на този ден, 6.6.26, да видим това същество до мене, което аз си го поръчвам. Аз го виждам, аз го осъзнавам. Момчето, което го прилягам. Ама пак от ресурс към мене, ама пак от убеждението, че аз съм слънце и изгрявам, и аз като изгряващо слънце ще поканя в живота ми човека, с който да се прилягаме. Прилягаме, с който да се привличаме. И тук, в този момент, нека пак от ресурси, от обич към мене да кажа: понеже аз си благодаря, понеже аз се обичам, понеже аз се уважавам, нека това момче ей така да го поръчам. Или нека това момиче също го поръчам. Та нали в живота е хубаво, когато имаме партньор. В живота е хубаво, когато имаме с него да споделиме и хубави моменти, и не чак толкова хубави, и дребни нещица, и не чак толкова дребни. В живота е хубаво, когато има някой до нас и има с кого какво да споделиме. И тук на третия кръг идва човека, не знам, дано се виждаме, дано се чуваме. И тук на третия кръг, ако си горе-долу на моите години, най-вероятно имаш деца, някой, ако има вече щастието, има и внуци. Та тук на този третия кръг е хубаво да се замисля и от благодарност да кажа колко е прекрасно, че имам син на 26 години. Да ми е жив и здрав. Аз колко пъти казвам, стане ли дума за децата, както и за партньора, да са ни живи и здрави. Те са ни нашето огледало. И когато се замисля за моя син, за моята дъщеря, за нашите деца, да си кажа, че те са част от мен, те са част от баща им, те са част от майка им. И нека бъдат благословени. И от благодарност към мен да излъча благодарност към моето дете, към нашето дете. Да излъча към него благословия и да видя колко е хубаво, когато от благодарност, от ресурс, от осъзнатост, какви са тия неща, които мислях, да приема този човек в живота ми такъв, какъвто е. Дали ще е детенцето, сина, няма значение на колко години, но от благодарност към него, към мен, да кажа: бъди благословен, ти си до голяма степен моя учител. И тук, в четвъртия кръг на благодарност, се качваме. Това е благодарността към нашите родители. Да, те в етапа, в стълбичката на приоритет, нашите родители идват. Първо съм аз, после е моя партньор, на трето място са децата и на четвърто място излъчвам благодарност към моите родители. И още в началото исках да кажа, че този лайф, този маратон на благодарност го посвещавам на татко, светла му памет, и на майка, да ми е жива и здрава. И нашите родители са това, което сме ние, частичка от тях. Ние носим преди всичко, научно е доказано, 50% от мама и 50% от татко.
И ние безусловно сме кодирани така, че до голяма степен дали го приемаме, дали го осъзнаваме, дали ни харесва, дали не ни харесва, няма значение. Фактът е такъв, че когато аз от благодарност, пак да кажа от осъзнатост и от обич към мен и от към живота приема родителите си такива, каквито са, тогава аз живея един живот благословен. Тогава аз живея един живот в изобилие. Не знам, страхувам се дали се чуваме, защото птичките около мене стават все по-гръмки. Но това ще е един пръв експеримент и много се надявам да се чуваме добре. Не знам, не виждам, не чувам. Така, и когато казах, че това четвъртия кръг на благодарност е към моите родители, моите родители са тези, които са казали да към мене. Някога, когато моята душа като енергийна единица е избрала моята майка, е избрала моя баща, тогава те са казали към мене да. Тогава те са приели тая енергия, тая душа и от обич към мене са ме благословили за живота. И както ние всички знаем, живота е най-ценното, най-скъпоценното, най-великото, което може да имаме. И когато ние от благодарност, от уважение, от почит към нашите родители, че са ни дали живота, живеем от благодарност към нас също, тогава сме в изобилие. Тогава живеем живота на нашите мечти. Тогава нещата се случват по най-добрия начин. Тогава подсъзнателно или даже съзнателно поканвам в живота най-прекрасния партньор. Тогава поканвам в живота най-прекрасната партньорка, която по най-великолепния начин ми доказва, че живота е за нас двамата. И през каквито и трудности, през каквито и проблеми да преминаваме, той е човека, който по някакъв начин ми доказва, че аз съм на правилния път. И петия кръг на благодарност е кръга на благодарност към хората, които, да речем, съседите до нас, да речем, магазинерите в магазина, да речем, съвсем случайните хора, които по някакъв начин са ни също огледало и искат да ни кажат на моменти някаква малка значимост, на моменти много по-голяма. И този човек, всеки един човек, който виждам днеска в живота си, който минава по някакъв начин по моя път, през моя момент, той е човек, който идва нещо да ми каже, идва някак си да ме докосне, идва някак си да ме сподели, да ми благодари, да му благодаря. И в момента, в който аз съзная, че аз от благодарност към мен съм поръчала буквално човека, от благодарност към него, идва нещо да ми каже и идва някак си да ме побутне, тогава нещата се случват по един много прекрасен начин. И особено следващия, този кръг, който много често забравяме, е тая благодарност към Бога. Тая благодарност към Бога, че всеки ден ми дава силата, енергията, аз да отворя очите, аз да започна деня, аз да благословя сина ми, аз да обичам мъжа ми, аз от обич към мен да обичам всички хора около мен, аз от обич към Бога да намеря моето призвание и да срещна правилните хора, правилните събития, правилната ми мисия. И когато аз от осъзнатост и от обич и от благодарност към себе си се свържа с Бога и кажа: да, и мен ме има, и Бог ме обича. И благодаря на Бога за живота, за всичко около мене,
тогава нещата се случват по най-прекрасния начин. Тогава аз съм в потока. Тогава аз буквално живея живота на моите мечти. Когато осъзнато или неосъзнато, но поне вечер, когато си легна, ги виждам всички тия мои кръгове на осъзната благодарност. Кръгове на нещата от живота, които с благодарност осъзнавам, че колко прекрасен подреден живот живея. И подредбата в живота е нещо, което много хора не искат да го приемат, не искат да го разберат. Че аз живея подреден живот, когато аз съм си благодарна към мене си, когато съм благодарна към партньора, когато съм благодарна за децата, които имам, когато съм благодарна за моите родители, за цялото обкръжение. И благодарността е това нещо, което вдига вибрациите, не искам да кажа, защото е много банално. Но благодарността към Бога, че ме има, е тая увереност пак към мене, която ми дава сигурност, че аз живея хубав живот, смислен живот, подреден живот. Тая осъзнатост към мене, че живота, който аз го живея по начина, по който аз го мечтая. Го живея по начина, по който на мен ми харесва. Аз го заслужавам. И не чакам от никой разрешение, и не чакам от никой похвала, и не чакам от никой да каже: ей, ти го можеш. Просто аз съм майстора на моя живот. Аз съм майстора на моя живот, защото колкото повече живея в тая осъзнатост на благодарност, толкова повече сбъдвам. Толкова повече от благодарност към Бога зная, че аз каквото и да си помисля, за каквото и да помечтая, нещата се случват, защото аз не мисля дефицитно. Защото аз от обич към мен живея живота, в който аз си позволявам. Аз си благодаря. Аз високо го летя. Благодарността е една магическа пръчка, която когато много я заобичам, когато много се свържа с нея, когато като виртуоз взема тая магическа пръчка в ръцете и кажа: ето аз от обич и от благодарност към мене имам смелост много да мечтая. Имам смелост много неща да си позволя. Защото живота се дава веднъж. Защото каквото и да съм преживял до тук, до сега, драмите, болките, нещастието, мъката, загубата, болката, каквото и да съм преживял, на мен ми е даден един живот, който колкото и да ми остава, 1 час, 1 ден, 1 месец, 10 години, в последния момент, докато ме има, дали ще останат 10 години, 15 години, 30 години, до последния момент, докато ме има, аз ще кажа: аз този живот го рокнах. Аз този живот го живях с пълни шепи. Дали тихичко тук вкъщи под чадъра ще направя едно искрено видео от обич и от благодарност към вас, че тук и сега сме заедно. Дали от обич и от благодарност ще седна да напиша писмо на стар приятел. Дали от обич и от благодарност ще вдигна телефона и на минала любов ще й кажа, че ти беше най-прекрасният и най-правилният човек в моя живот някога в годините. Това са нещата, които остават. Това са нещата, мило мое момиче, мило мое момче, което правят смисъла от живота ти красив, смислен, изпълнен, свързан с теб, с цялото твое обкръжение и с Бога.
И нещата от живота са тогава хубави, когато каквото и да си преживял през живота, ма каквото и да си преживял, кажеш, аз този живот го имам, за да дам на някой нещо хубаво. Някаква стойност, някакъв смисъл да се намери и да каже, аз и на другите хора ще им дам обич, ще им дам благодарност, ще им дам това прекрасно чувство на смисъл на живота, на свързаност с Бога. Тук ставам емоционална, защото живота е най-ценното, което имаш. Мило мое момиче, мило мое момче, хвани се в ръце, прегърни живота, благослови се високо и кажи, благодаря за живота. Той ми приляга, той ми отива. И си позволи тая най-тиха мечтичка, която едва ме чуваш, да я чуеш силно. Да си позволиш да я живееш. Да си позволиш да кажеш, мен ма има. Без да ти пука от това, дали на някой ще му хареса или не. Без да ти пука от това, дали някой ще ти позволи или не. Защото винаги всичко е в твоите ръце. И както виждаш, нека пуснем всички чувствата. Спри да се съобразяваш. Спри да си казваш кой ще каже, какво ще каже. Просто го живей този живот на макс. Стига с тия мъки, стига с тия жалби. Някога за нищо друго няма да съжаляваш, освен от този момент, в който си го изпуснал. В който казваш, че много дълго съм била в мъка, в загуба, в нещастие, в болка. И за да намерим днескашната благодарност, искам този първи премиерен лайв да го завършим с една много моя любима мантра на професор доктор Стояна Нацева, която вече от как съм е научила, от как ми е подарила, от как има всяка сутрин и всяка вечер и много често, дори през деня си я мисля, си я чувствам, си я подарявам. Тук и сега си подарявам момент благодарност, момент обич, момент чувство за мене, момент висок полет, момент връзка с Бога. И тук и сега, мило мое слънце, мило мое момиче, мило мое момче, ще те помоля да си затвориш очите, да си вземеш бавно въздух, бавно, колкото можеш да си позволиш, поне до 4-5 такта, ей така полекичка. Дишай бавно, много бавно. 1, 2, 3, 4. И съвсем умислено ще оставя този гръмък фон на всичките птички около мене. Много се съмнявам, че на моменти ме заглушаваха. Дишай бавно. И толкова двойно по-бавно е правилната формула да издишаш. Но както и да го направиш, за теб е правилно и хубаво. Вдишай бавно. И още по-бавно издишай. И ако е комфортно за тебе, си вдигни лявата ръка. Лявата ръка е винаги мама. Лявата ръка е винаги вярата в мене. Дадена от мама. Дадена от Вселената. Дадена от Бога. Мама е винаги връзката, вярата в мен, доверието в мен и вярата в Бога и доверието в Бога. И кажи силно и ясно: свързвам се с Бога. Свързвам се с Бога. Свързвам се с Бога. Изпълвам се с истина, светлина
и сила. Изпълвам се с истина, светлина и сила. Благополучно взаимодействам с цялата Вселена. Всеки ден изживявам щастие, мир и победа. Благодаря, благодаря, благодаря. Амин. Мило мое момиче, мило мое момче, благодаря ти, че тук и сега беше с мен. Ще се радвам да дойдеш и утре. От мен благословен и слънчев ден. Много слънце в душата, много благодарност от мен и много обич от мен. Благодаря ти и до утре.